Здравейте всички, които ме гледате. Здравейте потребители на YouTube. Аз съм TanzerBG и днес ще играя един много як мод. И сега да започваме. Така, ето ми скина. Омага, цунами ли има, бе? Ой, чакайте. Чакай, Wave Down най-беше. Wave Down 1000. Омага, чакай, хил. Че аз не знам. Депо, десту, ечан, клея, омага, ле. Сериозно ли? Не знам как да ги махна вълничи. Да са големи, аз съм. Той ще ми само на мода, аз мога да си го изтрия. И сега да започваме, защото имаме малко време. Иначе ще ми се раздели видеото на части, а пък кой иска на части да ми се раздели? Никой. Плюс мен. Аз не искам да ми се раздели. Такова. Ами това ще бъде такова, защото те старите ми се работят само бъгнати. И сега започваме. Това преобръща пръста, ямак. Уи! Да се опитаме да преобърнем дървото. Не мой. О, падат листа! Ох, колко е красиво. Айде бе. Нищо около дървото не мога да преобърна. Да. Сега той кой? Ау! Какво става, бе? Ти къде? Ти де очи? Майко, каква дупка направила в земята? Цяла пещера? О, мага! Цяла пещера направи тази дупка. О, леле. Той е един от най-яките ми мове, които някога съм имал. О! Дървото изчезна! Уи! Къде ще се построи дърво? Ей тука. Ей тука се построи дърво. Сега гледайте. Уи! Цялата гора ще стане голям кола, само да ви кажа. Оф, мой да лагва, ама нищо. Голям кола ще стане. Не, голяма постройка имам правителя, много доста вече кола. Сега къде е колата? Там или там? Не беше. Ще бъде. О, ея. Какво? Толкова ли е малко? Толкова ли? О, мага. Тя съм много зле. Кой сега ти? Това... Преобръщаш ли, бе? Да, преобръща. Това. Да, някой, ако знаете, че той огън хвърля. Макар от земята. Ау! Да. Сега ще запалим нещо. Да, запалихме цялото дърво. И сега ще се запали гората. Сега да ви покажа едно огромно дърво, което се строи, което напълно се строи. И сега почва да се строи, нали, дървото става огромно дърво. Това е много голямо дърво. Което едва ли някой ще може да го отсече, защото... Да, това е вече. Три! Това е дървото. Какво е той? Омага! Никога не съм виждал такова. И после ще го разгледам той нещо и мога да направя епизод, защото това е най-странното нещо на този свят, което съм виждал в Майнкрафт, ама зависи, то има много големи вълни, но и яко. Никога не съм го виждал, ако някой го е виждал, да пише в коментарите какво е. И сега започваме на голямото забавление. Това е... И сега забавлението започва! Ще връкнем! Уи! Айде
стани, да летя. Еде бе, еде бе. Майко, той не ми ли да разрешава да подкача? Нямам така много такива торнадота. Трябва да излетя, нали? Той е торнадо все пак. Айде бе. Олай. Това е много яко. Слънче лаги като луда. Не мога да ви го покажа. Лаги. Трябва да избягам. Айде. Лети. Казваме ги. Айде. Ох. Той не иска да лети. Не ще да лети. Оле. Добре. Ай! Какво да правя? Оправи се. Пак лаги. Не знам. Какво ви показах? Трябваше да има турна. То няма. Само купчета летят. Да, това ще бъде всичко. Просто този лак ми провали клипа. Горе-долу, да. Все пак ви показах дървото, показах ви той купчета, показах ви една къща, която сигурно никога няма да я видите. И това ще бъде всичко. Както казах и от мен е чао.